Според предложените промени, ако български работодател ви командирова в друга страна членка, той ще бъде задължен да ви плаща възнаграждения и осигуровки, които получават и колегите ви в съответната държава. Следва да си има предвид, че има много силна опозиция, не просто само и от страна на част от новите държави членки, но и от страна на европейския бизнес. Освен всичко друго, става дума за една огромна бюрокрация, тъй като ако вас ви командироват, да речем, краткосрочно или по-дългосрочно, това означава сключване на нов трудов договор. Синдикатите приветстват намеренията за промяна в директивата. За тях равният труд трябва да е с равно заплащане. В момента всеки командирован работник се осигурява по силата на законодателството на държавата, която го изпраща. Например, в размера между нашите и френски осигуровки има близо двойна разлика. Френският президент предлага една година след като е командирован българският работник, съответно да започне осигуряването, така както предвижда френския осигурителен закон. Т.е. ще се повишат осигурителните вноски и тези осигурителни вноски ще са за сметка на българските работодатели, с което предполагам, че бизнесът в България не е съгласен. Често работниците, наети от работодател извън приемащата страна, са заблуждавани относно условията на договора. Те попадат в чуждата държава, например, без да има осигурено място за живеене. Много пъти те са лъгани, че квартирата влиза, храната влиза, скотски условия. По документални филми в френските телевизионни продукции напоследък се показаха изключително ужасяващите условия, които някои от работниците трябва да изтърпяват. Полемиката по въпроса тепърва предстои, а все още не е ясно как промяната би се отразила на пазара на труда у нас. За новините на TV+, Дезислава Томева.